умираш бавно, без да го осъзнаваш. Остани до край, за да разбереш за какво ти говоря. Знаеш ли, че бутилираната вода има над 25 000 химикала, които се отлагат в нашето тяло и имат пагубни последици за здравето ни? При продължителна консумация на такава вода се получават ракови образования. Децата страдат от ранен пубертет, може да се получи рак на простатата, проблеми с щитовидната жлеза и още хиляди проблеми, които ние не съзнаваме, че ги получаваме от пиенето на тази бутилирана вода. А замислили ли сте се колко пари давате за такава вода? Колко пари давате годишно? Сами може да видите и да направите сметка колко вода пиеш и колко пари даваш на година. За щастие, японците са помислили за това и са създали тези машини, канген машините, които ни пречистват директно чешмяната вода, минавайки през машината, я пречистват от всички вредни токсини, минерали, тежки метали, абсолютно всичко, дори и хормони, и ние се наслаждаваме на една чиста вода, алкална, преструктурирана и антиоксидантна. Помисли за твоето здраве сега и за здравето на близките си. Избери правилната вода.